исках да направя още един влог. А, но май, ако го направя този влог, ще ми е май последния, защото много ми се иска, наистина, много искам да го направя този влог. Както исках да си кажа мнението за забранения обратен завой и че много колеги се удрят в такива, които правят обратен завой. Та много искам да си кажа и моето мнение, защото много ме досват много хора. Повечето даже. Включително и мои близки. Ще го направя влога и ще дам линк. В смисъл, само този, който иска да го гледа, ще ми пише в Instagram или в Facebook, където и да е, няма значение. Ще намери начин, ако иска да гледа влога, ще му пратя линк. Но ще си кажа моето мнение, какво е по въпроса, защото е много нашумяло. И въпреки че няма смисъл, наистина аз нищо няма да променя с това, какво ще кажа. Но вярвам, че има малка част от хора, които може би, не знам, може би ще си променят мнението към по-добро. В никакъв случай не искам да променям нечие мнение към по-лошо. Влога, който няма нищо общо с моторите, нито с моторна тематика, нищо общо за хомосексуализма, за хомосексуалистите и за така нашумялата последните месеци и години пропаганда. Толкова яростно настъпват. Просто искам да обясня защо е тая работа. Защо се прави и защо го правят. Ако ви представлява интерес едно мнение на един човек, защо т.е. не мнение, това не е мое мнение, аз ще кажа как е всъщност. Защо изобщо се прави тая пропаганда с тея LB, MLB и така нататък. Та, ако ви е интересно, ми пишете, ще ви пратя линк. Един влог, който изобщо няма да ви хареса, но така го усещам, все пак канала е мой, мога да си говоря каквото искам, мога да си пускам каквото искам и канала е мой. И както казах, плюс това така го усещам, че просто трябва да го направя и това е. След това може да ми намалят наполовина абонатите, даже повече от половината. Но това съм си аз и това е моето мнение и така държа да го кажа и това е. По принцип няма никакъв смисъл, нулев, смисъл е нула да го казвам. Нищо няма да се промени. В смисъл това, което е започнало да става, то няма да спре. Но просто искам, както казах, вие малко да се отпуснете и да не мислите толкова за това нещо. Просто не го мислете. Не се притеснявайте, calm down, живейте живота, наслаждавайте се на всеки миг, който имате, защото сега ще штракнем с пръсти и ще свърши. Просто мига ще свърши. И после след години си кажете, за какво се ядосах толкова, за какво? И какво става в крайна сметка? Нищо. Няма смисъл, момчета и момичета, да го мислите толкова. Така де. Ето го влога. В смисъл...